Ако искаш, дай първо да направим обжективите, мейн обжективите, да знаем, че we got this shit и после да ходим към града. Предната мисия, като играх сам. Митира Сторма направи един обжектив за мен. Беше добро. Сега съм такъв в другия край на картата. Патрул, да знаеш патрул, който ще излезе от града точно пред тебе. Така че внимавай. Те ме доста не ме виждат. Добре. С други думи, аз трябва да внимавам. Да. Добре. Та базичка, каква е историята? Има ли нещо, което тук можем да свалим? Има бункер за чупене, т.е. има кулички, аз тук ги виждам. Виждам едната, ще я пукна. Пукни, обаче ми преди, че почна да стреля. То тя почна да ме стреля още преди да я пукна. И си викнаха дроп. По-висока позиция от някъде ги стреляне. Можем да ги отворим без да влизаме изобщо вътре. Добре. Няма да е. Аз чакам метеорита да ти падне на главата, за да мога да мина. Да, викнаха си дроп обаче инста. Като пукнах кулата. Не беше идеално. Ама май вътре. Аз имам 500 мога фърля. Кученци. Пукам му кулата. И му фърлям 500. И се надяваме да свърши работа. Не знам къде фърлих. Точно на... Фърлих му на гърба. Да се надяваме да се справи. Не знам дали го пука. Не го пука, човек. Те държат тия бабчета. Да. Найс. Аз се опитах да го тресна, ама ме налазиха и трябваше да разчиста другите глупаци. Аз оцелих кулите, ама май му гръмнах кръка. Ага. Дай, че зад нас има някакви гул. Айде! Чайде аз да ги путка. Добре. Чакай да се разгърнем малко, да можем и двамата да стреляме. Добре, виждам къде ни е хайграунда. Може да правим. Аз виждам тук един... Можеш ли ме пазиш да гръмна това? Фабрикатора. Готово. Предполагам да ходим... Ей, от тук ли да ги? Там отгоре да стреляме. Да, съгласен. И аз това си харесах като местенце. Там трябва да внимаваме, че отсреща има око. Добре, можеш ли да спрат да ме стрелят, за да убие този фабрикатор горе? Я стигна догоре. Викант, окей. Пак, какво ме стреля? Кули ли ме стрелят? Кулите на фортресата. Не, са бункера. Да, само дето не ми трябва някаква маркировка. Правят, тия кули са отврат. Майко. Трябва ми и маркиране на кули. Това е целият фортрес там. По него има 100 кули. Че идва един хълк за мен и трябва го гръмна. Летящи. Да, знам, ама се паза от неща. Клекнал съм, тук се надявам да не ме убият летящите. Аз си викнах нов Блейзър братлей, който дроп на него. Да, кученце на главата ми. Пускам един airstrike, не знам дали ще. Аз му фърлих такова и тук скачам зад скалата и че много неща ме бият и факаните гъншипове ме подгониха. Почвам да ги чиста и ще викна
един рокет търете и тука. И сега ще проверя какво се случва. Айде, презареждай да пукам гъншипа. Айде. Добре. Подкарах количката. Количката бие по кученцето и се надявам да го пребие, защото аз няма да успея. Някой друг. Защото някой друг. О, преби го! Найсу! Аз свалих гъншип. Чистих някакъв патрул, Добре, аз чиста и другото гнездо, ама не съм подкарал още това. Ако ти трябват неща, твоите такова е окей. Човек, продължават да ми дропват неща на главата, танкове, глупости. Бая дропваха. Да. А, той ти си там, да. И от една фака на база стрелят, майка им, ще еба. Вече това не знам дали е фабрикатор, надявам се да е. Фабрикатор е, окей. Мен ме стрелят и от другата база и ми е малко акано. Ще дойда да ти помагам. Чай да видя как съм с стратеджемите. Добре, имаме на 500, ако се наложи. Те и от другата база ни подкараха, сериозно. Е малко тъпичко. Какво стана с кулите на тази база? Нищо, аз не съм имал възможност. А, ти го щупи фабрикатора. Ние на база с какво можем да опукаме? С това, като гледам, свърши работа. Да, имаш кученца от другата страна на тия камъни, така че внимай. Фак. Това беше му горял, братлей. Видях го кученцето. Кученцето дете зад нас ли? Дай да се скриеме тук за този камък и да мисли. Не сега, майки. Това кученце, ако не ме мерне, ще се опитам поне Къде си? Майка ти кучешка. Се опитам кулата да му сваля, поне да не ни бие от тяхната база. Май му свалих кулата. Добре, давай да продължаваме. Към... Е тука? Тук нас има... Другата база с човек, който ни трябва. Разбира се, че магазин ти. Да, аз съм маркирал, нали за тази база говориш, дете насреща. При тебе как е? Да, съм точно за теб. Да, ама беше малко, виждаше затъгала, това имам предвид. Да. Дай си е положението, може да направи. Добре. Та база, какво и трябва? Какво трябва да и взрива на тази база? На бункера? Кулички, аз ще пробвам да фърля една 500 вътре. Аз фърлям 500 директно, защото съм вътре. Ти фърли от другата страна. Кученцето дойде. Цели го в задния негов ляп. Аз го треснах веднъж, би трябвало още веднъж да пада. Добре, пак. Чай, че успя да ме... Добре. Аз ще го занимавам. Има вик... Самон си го... Да, видях го кръг. Къде е? На сгъвката ли? На сгъвката, да. Готово. Not enough. Аре бе. Чай, сега ще... Чай, че има от малките роботчета, дето все пак ме пукат. Не бе, стига бе.
Не, тъпото кученце се обърна заедно с танк и още 3 девастейтъра. Майка. Съм сигурен как да го изправя. Така. Уф. То тъпото кученце, освен това, те вижда, което е... В момента те вижда, което е мега неприятно. Чит да мога да гръмна, това не се случи. Чай да се дръпна, тук назад. Добре, тук назад се беквам да си вземал. Ти имаш ли оръжие? Наблизо да си ги вземеш. Да, Сисо, можеш ли да си вземеш оръжието, дето умря или са ти далече? Далече се тя ще разчиства. Чакай. Чай да не те убия с арбалета, че... Разбира се, че има. Чакай малко. Хълк ли е това и танк, нали? Какво ударих, че не оцелих хълка? Някой ще ми обясни. Призовах с екип ракета. Найс. Готова е кученцето. Рокет търета разчисти. Отивам да разчистим, да ти събереме нещата. Намерих някакъв рейлгън. Добре. Топ. Танк. Къде? Танк дясно от нас. Сори, аз ти срещу теб. Уоу, не го видях от... Количката ми... Паканят дева... Да. Чакай, че отново не бях презаредил, майка му. Дъра. Стъв, бро. Викам 500 и скачам някъде, къде да не ме удрят неща. Та 500 би трябва да разчисти патрула. Добре, ние това сме го разчистили между другото. Ние трябва да се изнасяме към следващите. Аз се опитвам още да си стигна до нещата, брат. Ти не успя, фак, чакай, сега ще сега ще го халкифицирам. Аре, прас, айде, вамос. Дай да ходим ти вземем нещата. Сега ще пробвам да свалям гъншипове. Ще се оправиш ли за сега? Да. Защо факания гъншип ми се дръпна? Тъй какво стреля от там? Какво ли не? И още дропова. Аз season. Jesus Christ. Ама където тръгнеш, не се изнася. Аз ще направя някакво кръгче, защото стана акън. Май пред тебе... Окей, защото май пред тебе дроп направиха. Да, нещо дроп. С танк and спанк. На юго-исток от нас има LiDAR Station.
Окей. Това я да речи и това страшно. Пак викнаха дроп, бе, човек. Един лайнар имаше, дет седеше на хай граунда и викна дроп. Изнасям се... Изнасям се много бързо. Дропнаха танк зад мене. Карта, покажи ми какво да правя с живота си. Добре, картата ми каза бягай брат, че си е бал майката. Викам ресаплай да знаеш. Защото така или иначе сме. Кво? Фок, то пък кога дойде до мене? Тупор. Много обичам така като стане човек. Аз се беквам назад и някакъв върху мене такъв. Има ли още нещо? О, танкче! Motherfucker. Добре, аз съм на някаква базичка в момента, която не е основната. Как сме с времето? 10 минути. Аз направо тази база ще я игнорирам и ще хода към това. Към обжектива. Защото имаме само 10 минути. Та база много искам да я разчиста, ама не мога да я видя хубаво. Куде джоба? Да, затворих това детектора с супер пременени и мега далечни. Аз тук се опитвам една база да я затворя, ама няма успея. Имаш някакъв тях педал на главата си? Така ли? Видях го, тенкс. Но тази база до мене нещо не мога да се справя с нея, защото не виждам всичките неща, да трябва да пукам и отивам по-скоро към обжектива за сега. Ти гледам, че го поразчистваш обжектива. Няма идея какво ще чистам, видях днес долу и го стрелях. Аз ще щупа това гнездо. И тази база ще хвърля на 500 вътре и ще се надявам да свърши работа. Защото ако трябва да се бие в тази база, няма да е яко. Nope. It was not enough. Някаква куличка от бункера ме пребива от бой. Направо ме пръсне една куличка от бункера. Ти си на другата точка, или? Това не успях да го взрива човек. Ще съм на другата точка. Аз не знам кое са куличките, това ми е проблема.
Добре, аре като приключим ще пробвам да ти покажа. То проблема Смисъл, аз знам като се приближа, знам, проблема ми е, че не мога да ги разпозная отдалече, преди да почват да ме стрелят. Може ли да ме викнеш някакво? Да, викам те при мене и ще ти викна и оръжие. Аз оръжие мога да се използвам. Добре. Чай, че някаква граната ми фърлиха в краката. Което не беше много найс. Ако искаш може да тръгваш на някъде, аз това ще го гръм на имам супер добра видимост да моментна една песен за програма. Ага. Добре. Еми аз точно върху него уж фърлих и не успях да го взрива. Не винаги става веднъж, понякога им трябва повече. Сега пак не знам. Влизам вътре. То То само това ли трябва да щупиш? Това насипчето ли трябва да щупиш? Ноп. Да умре бе, връче. Убивам Хълка. Вътре съм. Какво мога да направя? Да, шитня в средата трябва да има начин да я убием. Може с Hellbomb, може и с наши стратегии. Добре, сега ще викна Hellbomb, защото явно... Защото явно нищо друго не свърши работа, човек, защото аз върху него буквално лъча ми беше, той твоя беше, ама моя беше на 500. Той и аз метнах 500. Да бе, продължай нататък към следващото, аз тук ще викна... Майкенце. Айде, Hellbombата е активирана, да се изнесе. Време не ни е останало и ще трябва бързичко да направим последния. Че трябваше презареда арбалета, това го пак, nevermind. Викам Hellbomb тук направо прожекна фешка. Добре. Докато падне Hellbomb, чай да си гушна бебето! Ела бе, бебето! Тук ме стреля ли? Защо ме стреляш? Ти гушна неудобно. Добре, тук сега ще е трики, ще фърля една 500 вътре и после ще го мисля. Сега да видим как тати. Ти на тая база ли умря или? Take him? Do you wanna take him? Because I just put him in there. В тази база умрях мисти, би трябвало да е доста разчистено, ама не изцяло. Мега неразчистено. Върнали се някакви неща. Доста неща са върнали да сваляме това. Ти имаш тук Hellbomb, какво стана, защо не ми се изпълни сайт обектива? Yeah, 5 minutes literally. I don't know why. Не го изпълних, бе. Не съм го изпълних. Изпълних ли го? Уау, успя... Брат.
получих бот дроп на главата. Така че ти се изнася. Аз няма да се изнеса от тук. Да направя сайд обектива, ако мога. И после ще тръгна. Има какво 2 минути. И после още 2 минути. Дойде кораб, ще тръгна. Няма време. Дай да видя на къде трябва да хода. Чай да си го... О, фак! Нещо ме подкара в гръб. Какво ме бие, бе? Абе, ти? Добре, тичам. Изпълних го, защото сложих куличката на правилното място, за да може да пълни пътеката, за да може да ми разчисти път и куличката просто го е пръсна. Not bad, not bad. Ще ли врам 12? Имаме минута и нещо. God damn. Но bueno. С други думи, какво ще останем без стратеджеми? Викам това. Викам гаргата. Не, заебя гаргата, тя ще тръгне сама с една повика и ресеплай и оръжие за всеки случай да има екстра и някакви такива неща. Да, викнал съм всичко. Така ли? Гаргата, тя сама ще си каца, така или иначе, нали? Като свърши таймера, ще почне emergency extraction. Добре, чакай, че ми дойде един хълкотупор в гръб. Майка му. Защо решиха да ме нападнат глупаците? Защото си на extraction. Ама не съм викнал нищо, човек. In the job description. Fucking shit, man. Няма да мога да си тръпна бомба на главите им, садли. Опитвам се да разчиствам. Ти наближаваш ли? Трябва да се движам там. Как да наближавам? Оптимистично. Защото... Защото не мога да стигна ресаплая, защото е много напечено, не мога да се стигна ресаплая, човек. Да, ще съм всички сила. Не бе, правя каквото мога, ще видим. Ще имам и дропшипове на главата. Аз се опитвам да изляза на позиция, ето да го виждам толкова шип. Please kill him. Добре. Зад мен един се е промъкнал. Morning, baby. Викът наближиш, защото аз тук се... Наближил съм, спирам някакво патрулка да стига до тебе. Добре, аз от тази страна ги разчистих. Аз си пуснах и куличка, която също... Фак, чакай, че ми дропна главата. От мене.
Под на главата имах предвид баш на точката, не на главата ми, Внимай, че там стрелям с арбалета. Nevermind, аз те виждам. Сме един до друг вече. То дроп го поразчистихме. Да, видях го. Пукам го, Хълк. Ти разчисти другите глупаци. Танк зад него е, сега ще на танка. Добре, гъншипове зад нас, така че гледай да се прикриеш. Аз разчиствам фодъра, колкото мога. Добре, ние сме. Разчистихме фодъра. Свалям гъншип първия. По-напред дете. Пак не го свалих. Айде да не ни пребият накрая някакво. Ах ти глупаците. Давай, влизай. Go, let's go, let's go! Уф! Интересничко беше. Екстра беше. Фул клиар ли направихме? Какво икш мисли? Успяхме ли фул клиар да направим? Не, остана един LiDAR Station със сигурност, който беше... Нищо. Всъщност само едно обектив, че не сме направили. Бате, какви сти обективи? Имаше LiDAR Station, който изобщо не излиза тук в списък с обективите. The fuck? Излиза някакъв... Доста съм доволен, човек. Доста добре се справихме. Да, бе, фер. С крупни 3 сампла. 3 сампла, 3 е повече от 0, не знам. Тру. Very nice. Окей. Ти ще се оттегляш ли сега или? Не мога да направим последната. Тя е само за затваряне на такова. Добре. То те са най-тегави, човек. Ще е много тясно. Много болка. Фер. Ма пък са бързи. Да. Много Ще да видя. Не, еднакво сме ги били. Буквално това е един патрул отгоре. Фер, ама те пак е един патрул отгоре. И двамата доста добре сме се справили от към неумиране. Даже вероятно можехме да умреме и по-малко, просто имаше някакъв малък шанс. На мене две от умиранията ми бяха супер тъпи. Не разбрах, че съм умрял преди. Не разбрах, че нещо ме бие, просто и умрях. При мен едното беше със сигурност. Супер безразсъдно. Сега тук тропваме някъде извън града и пукаме в града. Къде? Любимото ми. И затваряме колкото можем, без изобщо да влизаме в града. И се поздравяваме с победата. Колко ли? Добре, аз пак ще си взема Rocket Sentry, защото... така. Да, ще изчакам преди да пусна реди. Айде, пускам се. Пускай се. Как сте дома? Как беше на зоологическата? Яко беше, много беше фраш с хора. Винаги е така, човек. Да. Да, и аз мразя хора, винаги е така. Добре, тия ги опукваме набързо. Айде, не. Готово. Майки нещо не беше безкрайно заинтересовано, че колко ти мисли само на слънчетата обърна някакво внимание. Ма там си. Така ли? Нали сеш, това е много малко. Какво да е, да.
Той даже има шанс да се изплаши, примерно да реве на някой от животните, защото са големи. Просто защото са големи. Ти какво направи? Вече подкара града? Не, какво видях къде го гръмнах. Още че не виждам толкова много, колкото ми се искаше. Добре, виждам. Аз то е там, дето се вижда. Е това фабрикатор ли, дето го оцелих? Да. Аз в момента не виждам нищо, между другото, от моята точка. Чай да видя там от другата страна дали няма нещо. Долу идва такова, идва... Видяха ли ме, бе? Ето това стелт бронята, брат. Трябва да научиш за нашия Lord Savior стелт бронята. Съм фен на този град нещо. Тя е разположен, че не мога да направим това, да искам да направим. Абе, майка ви, бе. Хвърлиха на 500, можеш ли да... Аз ще го пукам, never mind. Презареждам. Айде. Абе, и ти... Още един хълк. Два хълка, даже. Май го пукнах, не знам. Трябваше да се скрия. Да, идва другия. То град е истинско разочарование. Чай да видя дали съм заредил. Заредил съм, пукам го. Пукам хълка. Да, то хълк си получи, да. Айде де. Гръмна ли те ракетката? О! Да, свалихме много успешно. Чакай. Танк. Сега ще го правя. Няма го правя. Да. Аз ще го правя. Къде го? Видях го. Те са два танка. Не, само не се обръщай към мене, факан танк. Гръмвам единия, защото съм му в гръб. На другия също продължай. Never mind. Единият танк гръмна другият танк, брат. Абе, според мене ти го гръмна втория. Не, един от нас удари единия танк, не знам кой точно. Да, аз го ударих отзад в вента. Ама това беше то, дето е по-дебелия. И после другия танк го тресна в гърба и го доуби, брат. Аз бих втория. Няма лошо. I'll take that. Да. Добре, еми аз разчиствам... такива ниски гнезда. Айде, снайпер рекърдс, разчистих отвънка всичко. Дропшипове в града. Знам, те ми бяха на главата. Превести си главата. Това не знам дали е такова, прилича ми на такова, я да тестваме. Ноп! Rare samples. Бая да тушим. Не дали бая гнезда да тушим. Викам сентри тука и се надявам да... Викам... Тук някой ме рагдолна и паднах върху мина, брат. Интересно преживяване. Добре, тук сложих количка да ни пази, където съм те дропнал. Сега ще... Не мога да ти викна оръжие, never mind. Аз ще се намеря. Окей. Трябва си Количката ги прави да не играят играта.
Къде да ги търсят тъпите гнезда, човек? Те са по-натам. Аз съм много съм в началото. Тук вече сме разчистили. Тръгвам към те. Чакай да се скри... Човек, скривам се от едните и зад мене са другите. Много яко. Чакай да проверя картата преди да се фърля в лайната. Се скри върху патрула, нали? Че влязох върху два танка. Да, класика. Уф, май трябва да ходим мейна сама. Давай да напускаме града, тук сме разчистили всичко. Така ти си разчистил всичко. Джамър, не мога те викна. Да. Уф, видях 1 милион танкове, чай само да... Мога ли да те викна? Мога. Трябва да се изнеса от тук, че усещам болка, чай да видя. Върва към твоите неща, за да ти помогна. Разчиствам хълкове и неща, да. Фак. Нищо, аз ще фърля над... Преди малко ме изненада, май. Аз го убих, бе, танк. Не, мене така Катюша ме тресна. Френч на Джамара съм, много яко. Гледай, не ми презареди тъпя. Ахахаха! Сигурно, че Катюшата ги играе тия неща. Човек, може да не мога да оцеля мишени, дето не се движат, бе, човек. Мисля, че може, да. Изцяло acceptable. Не си сентри на главата само си. Трябва да се дропнеш. Викнах. Някак си не ме уби. Дали не ме... В момента просто те стрелят за 2 секунди. Успях да влезна, ще умрам. Благодаря някакво. Rollercoaster of emotions. Не, този игъл беше слаба работа. Пак! Оставете ме да играе играта, майка. Да, аз исках да те извикам, човека, ама играта не искаше да те извикам. Викам си оръжие и ще ги подкараме. Куче, братле. Литерали на главата. Оу, фак, видях го, чай. Такова излезе през стената и ме бръсна. Нямаше... Аз трябва да сваля гъншиповете, защото майката ми е бават. Опитвам се! Човек, защо не каза, че кучето е стигнало до мене? Това те казах, ти излезе през стената и просто без въпроси, без нищо, директно ми е бамай. Не успях, падна върху второто куче. То кучетата не правиш кой знае какво впечатление, това не за тях, знаеш. Се заблуждавай. Аз естествено успях да дропна... Куейзър, че някъде си. И аз направих същото и кученцето просто дойде зад мене и ме... Това кученце успях ли да го взрива с трите? Не. Човек, сложих му на коремчето му сложих 3 такива. 3 му залепих термитчета и кученце... Джамър! О, разбира се, че съм на Джамъра, човек. Аз тук нямам какво да направя, заклещен съм от кученцето.
Да. Изведнъж стана много лошичко. А ти си намери някакво оръжие, колкото да... Си намерил корел, когато ли там дали изобщо не да ти убива тя. Добре. Чай някъде да се дропна, да се скрия и да се изнасям от тук. One minute left. Добре. И не мога да си викна... Аз няма откъде да мина, за да си взема оръжието. То тук е... Ние сме буквално върху джамара, нали? Намерих ти горелката. Ползвай. Чай, пази се! Фак. Еми, фърлих термити на двата такива, надявам се да умрат. Единия го убих и втория го убих. Няма повече супер дестроя. Да. Бе. Още един човек, свършиха ми, трябват ми гранати. Ела тук е кук. Ела бе. И сега си бегам, бате. Казах бегам си. Което, както може да се седа по никакъв начин не ни помага. Еми, аз убих 3 хълка и ми свършиха гранатите. О, фак. Какъв енеми артилери, бе, тим? Не са сериозни. Според 5 гнезда. Човек. Само си оставам как ще. Чакай, че още един хълк ме подкара и вече нямам гранати, нямам с какво да го бия. Ето, да, аз нямам койзър. И аз нямам койзър. Имам лък. Арбалет, whatever. Горе същата работа беше, да. Не, с арбалета можем да ги затваряме, it's fine, просто трябва някак си да стигнем до тях преди да ни убие нещо. Едно е яко, че са ми рейндж на енеми артилери, добре. Ще се опитам да стигна и до там. Добре, това мога ли да влезе и да го затворя? Не, защото има 20 неща, които ме стрелят. И за тях ти аз успях да затворя 3 гнезда. Ами аз се опитвам да стигна да затворя още едно. И мисля да го... Не! Не! Самоубих се от половината карта, човек. А това е последното, дето. Аз вървях да затворя и аз последното, човек. Найс. Еми, екстракт е нареди. Битва встреча. Аз и това се опитах да затворя и тук умрях, защото се самоубих с арбалета, въпреки че бях на открито и стрелях по стената и някак си се самоубих. Еми? Уоу! Умря е. А ти какво се опитваш да направиш? Да убия възможно най-много преди да умра.
Не, ние сме изпълнили мисията вече. Можеше да се опиташ да си изнесеш. Да, изненадващо... Беше много Да, изненадващо, като влезахме в града и стана отвратително. защото имаше джамп. Много беше. И не бяха от тия големите гнезда, дето мога ги затварям отдалече. Имаше това беше, че не умирахме, изведнъж един път умряхме и не можахме да рекавърнем, защото без оръжия, 5 хълка на главите. Да. Трябваше просто да излезем от къде и се тръгнем там. Да. Вече прекалено много дропове се бяха натрупали из града и беше малко дайси. Нищо. We did it. Somehow.